Здравейте хора, аз съм RavenBG, той си инфото беше, че имам ново име RavenBG и играем този Subway Surf, първи епизод, съжалявам и така, какво ще да кажа. Да, тук съм на лагер и исках малко да снимам някой клип, че от седмици, месеца бях на Габрово, почивка и така. Абонирайте се за EvoGamer и за HunterPlay 173. Те са мои приятели. Разбрах, че имат YouTube канали. И така. Питайте ме въпроси, ако искате, абонирайте за мен, защото имам 2 абоната. HunterPlay би се абонирал за мен, EvoGamer и някой друг, де да знам. И така. И тук съм с двама човека, които са ми съквартиранти. Спечелих няколко ключа и така нататък. Печеля пари за един скейтборд. И тази игра наистина много ме изкефи. Аз от малък я играя, но исках да споделя със света, който не знае. За да се изтегли, да направи коментари и така нататък. Имаме 15 минутки, както знаете, ще правя клипове на Гаро, не знам на какво друго. Да, на Mortal Kombat трябва да правя наистина. Само един епизод имам. Често казвам, как да имам абонати, като имам само един епизод на Mortal Kombat и така нататък. Такова. Без Day1Craft, това беше минало. А сега съм дали ще снимам много скоро на компютър, трябва ми камера или с някаква програмка като Bandicam, Fraps, такива работи. Мога да ви покажа скейтборда. Чакай да ви го покажа. Къде да е? О, къде? Не е тук. Извинете. Его. Някакъв такъв летящ. Супермен. Така. На лагери не чак толкова зле. Има басейн, ресторанта. Вечерята ми беше картофки, малки тортички, еклерчета, хърбкаво филе, панирано, кетчуп и така нататък. Иначе 4 звезди хотела, басейнче си има, всичко си има. Барче си има да си купиш. Мисля, че трябва да го кажа. Много невероятен хотел. Просто за почивка си е супер. Вана си има, хубава туалетна и умрях. Да. Малко може да ви е скучна поредицата на Subway Surf. Какво да направя? Трябва да снимам на каквито игри има, де. Все пак трябва да споделям с света. И мога да направя таблица. Не. Може да гласувате кой може да ми е новия скин, че онзи с затворника няма скин на Майнкрафт. И ще направя два скина и пишете на името колко гласа давате общо. Един глас, значи пишете глас за някой си на името, глас за името си така и така. Схванахте работата. И аз ще напиша на едно листче колко са гласували за единия, кой са гласували за другия и който на повече ми хареса скиновете и така. Само да кажа сега. ОМГ. Честно, ОМГ. Умрях. На парти. Тези, с които съм тук в апартамента. Майка ми каза, че тук ще съм 6 дни, ама бил съм 5 дни тук. Аз не че 5 дни, пък тях то било 6. Ама не че хубаво, аз не харесвам много лагери, защото да речем майка си, баща си, не знам какво ще направят. Нещо да стане и се притеснява направо и мислят, че нещо ще люби някой. Да не мислим за такива работи.
Тук сме за Subway Surf! О май гад! Ако сте гледали малки Титани бутони, значи знаете Рейвън и тя каза, че името й означава Гарван и аз съм такъв Гарван. Иначе готина игричката, има си топрън и така нататък. Тук гледам сега, ще чудите какъв е този звук, BTV Comedy, защото поне тук нищо смешно има, просто няма, не мога да гледам някакви глупости на Cartoon Network, дето преди не има оригиналния Cartoon Network, имал английски филмчета, Покемон и така нататък. Екица го няма, май са го спрели. И къде сега ще си гледаме Покемона, като има новата Pokemon Go, която е много готина. И ако искате да се раздвижите с приятели и майка ви и баща ви са ви изгонили навън и искате да играете нещо и телефона ви е там и си стегли Pokemon Go. И се разхождат и те не знаят, че играете на видеоигра, И така, някакъв руснак ми е писал, аз не можах да му защита много и така. Наистина барабани се чуваха отгоре, какво ли не. И съвет, никога не смесете такива суиски. Само да кажа така. И ако чуете, аз го казах от тук. Как да иде? Магнитчето малко ми бъгва. Ако не се добре. Да! На Mortal Kombat малко спойлер. Знаете ли кой спечелих? На такова. На 150 Combat Pack спечелих Кенш. Балансът. Не, он е демо на балансът. То балансът да не е много готин. О май гад. Не знам. Мисля да е това за този епизод. И добре. Не знам. Просто иди ми се да се прибера, да си играя на кетча и да не ми показа нищо. Ако знаете кой ми е любим кетчич, е Ренди Ортън, не е такова. Не той, не е CM Punk. И вече така. И абонирайте мен, аз бях Рейвън БГ, вие бяхте моите диаманти. Абонирайте се за този клип, който гледате на Subway Surf, той ви маха за чао и чао.